Здравейте, аз съм Кати, а днес ще ви покажа как може да сготвите винен кебаб в мултикукър. Слагам снимка на нужните продукти. След като почистих и измих ориза, вече мога да го добавя към мултикукъра. За една чайна чаша ориз добавяме 2 чайни чаши вода. Пускам под налягане и намалям налягането на ниско за 14 минути. Подготвих си нужните продукти и докато режех лука, оризът ми се сготви, така че мога да отпусна налягането. След като прехвърлих ориза, измих и подсуших купата на мултикукъра, мога да започна с готвенето на свинското. Включвам на функция сотиране и изчаквам няколко минути да загрее. След като загрее, вече мога да прибавя лука, за да се задуши. След около 4-5 минути лука вече се е отпуснал и можем да добавим месото. След 15 на минути вече можем да добавим виното, както и подправките, 2 лъжици доматено пюре и разбърквам. Изчаквам 1-2 минути, за да се изпари алкохола, след което мога да добавя водата. Добавям достатъчно вода, колкото да покрия месото. Останаха дафиновите листа и бахара. След като добавих всичко нужно, вече мога да затворя мултикукъра. Включвам под високо налягане за 15 минути. След като готвенето приключи, изчаквам няколко минути и мога да пусна налягането. Остана да добавя 1 лъжица брашно с малко вода, за да може да се скъсти. Включвам функция сотиране и готвя докато се сгъсти. При нужда може да добавите допълнително брашно. След като се сгъсти, изключваме мултикукъра и е готово за сервиране. Може да сипете ориза в чаша, в която предварително сте сложили мазнина, за да се отлепи лесно. И нашата вечеря е готова. Ще се радвам да ми оставите коментар, за да ми кажете дали ви е харесала рецептата. Приятно хапване и до скоро!